Световно известният американски професионален боксер Ивендър Холифилд пристига в България в началото на септември. Той е единственият боксер в тежка категория, който става 4 пъти световен шампион. В нашата страна ще го доведе Нобеловия лауреат Янг Бари, един от най-известните филантропи по света. Акцентът на посещението ще бъде върху бежанците и социалните домове в България. Янг Бари заедно с Мохамед Али основават фондацията Global Village, като слоганът е ден без глад по света. Evander now because Mohammed is too sick to travel. Тъй като Мохамед е твърде болен да пътува. He has made Evander our international goodwill ambassador. Evander е вече нашият международен. And Manny Pacquiao, another great boxer. Както и Manny Pacquiao. Our Asian goodwill ambassador. Той е голям боксер, който е такъв посланник за Азия. And a lot of times people ask me, why do you have so many boxers? Хората ме питат защо имаш толкова много боксери. Because we're knocking out world hunger. Защото ние нокаутираме глада по света. Янг Бари избира и за седалище в Европа на своята организация именно София. Работи с имена като Бил Клинтон, Майкъл Джордан, Селин Дион, Джордж Клуни и много други. Преди да реши да се отдаде на благотворителността, прекарва 27 години от професионалния си живот като певец, композитор и продуцент в музикалния бранш. You now come with me.